Здравейте! Вие сте с DRBG Test Drive, а днес ще ви представим наследникът на Mercedes GLK, новият и доста стилен Mercedes GLC. На първо време, новият GLC прави голяма стъпка напред по няколко показателя. Технически автомобилът впечатлява с високото ниво на системите си за сигурност и изключителната си икономичност. Все неща, в които немците определено имат опит. Многокамерното въздушно окачване Air Body Control е без аналог в премиум сегмента на средно големите SUV автомобили и значително оптимизира поведението на всадехода. Освен това, системата улеснява товаренето и разтоварването на новия GLC. Благодарение на многокамерното въздушно окачване, прага на багажника може да стане с 40 мм по-нисък. Тук е времето да споменем и още една новост. Вратата на багажното отделение се отваря автоматично, а в допълнение към това немците са увеличили полезния обем на колата, който при спуснати седалки е цели 1600 литра. Благодарение на системата Dynamic Select можем да задаваме различни настройки на трансмисията и дори да намаляме пътният просвет. В режим спорт той е с 15 мм по-нисък. Другите опции са комфорт, еко, спорт плюс и индивидуал. Системата Rocking Assist повишава нивото на шасито с 50 мм, а системата Incline помага за изкачването по стръмни склонове. В общи линии, офроуд възможностите на новото GLC са изключително големи, а по черните пътища колата вози доста меко. Кросоверът е с постоянно задвижване на 4-те колела, като системата Formatic разпределя въртящият момент в съотношение 45 към 55% между предния и заден мост. От Mercedes се гордеят с факта, че разходът на гориво е намален с цели 19% спрямо предходния модел. Средно GLC харчи едва 5,5 литра на 100 км. Mercedes GLC 250D се задвижва от 2,1 литров 4-цилиндров дизелов двигател с мощност от 204 конски сили и 500 Нм въртящ момент. Максималната скорост е 222 км в час, а ускорението от 0 до 100 км става за 7,6 секунди. Двигателната гама на модела включва още 2,1 литров 4-цилиндров дизелов агрегат с мощност от 170 конски сили и 400 Нм въртящ момент. От страна на бензиновите мотори откриваме 2-литров 4-цилиндров двигател с мощност 211 конски сили и 350 Нм въртящ момент. Немският SUV има и хибридна версия с мощност от 327 коня. Дизайнът на Mercedes GLC залага на изчистеност и елегантност за сметка на класическото грубо офроуд излъчване. Скосеният покрив, обтекаемите форми и по-дългото междуосие допринасят за луксозният и стилен вид на кросовъра, а задният спойлер, монтиран на покрива, и LED стоповете издават спортния характер на всадехода. Mercedes са обърнали внимание и на аеродинамиката на модела, като коефициентът на въздушно съпротивление е изключително занижен. Интериорът на GLC създава приятна атмосфера със своите висококачествени материали и ръчно изработени елементи като естествена кожа напа и естествени фурниери с открити пори. Цялостният дизайн на кабината следва този на Mercedes C-класа, което не е изненада предвид факта, че 70% от частите на всадехода са взети от C-класата. Централната конзола разполага с инфотеймент система, която може да бъде снабдена както с 7-инчов, така и с 8,4-инчов дисплей, откъдето можем да контролираме всички системи на автомобила, навигацията, както и да имаме достъп до 360 градусовата камера. За просторното усещане в кабината помага и панорамният покрив, който е разделен на два отсека. В заключение можем да кажем, че новият Mercedes GLC е перфектната комбинация между стил, мощност и практичност. Немският всадеход е готов не само да щурмува, но и да завоюва върховете в своя премиум сегмент.